Здравейте! Днес ще разгледаме нещо, което може да изглежда дребно. Един коментар в LinkedIn. Обаче той всъщност отваря врата към доста големи теми в дигиталното здраве. Да, коментар, който касае българското приложение Здраве 360, нали? Информацията ни идва от разказ на създателя му Нурджан Керимов. Именно, той споделя как една, така да се каже, неочаквана реакция всъщност се оказва ключова експертна оценка. Идеята ни днес е да анализираме защо точно този коментар има такава тежест. И какво ни казва за иновациите и сигурността в хелттек сферата като цяло. Точно. Контекстът е интересен. Споделена презентация за Здраве 360 и изведнъж този коментар. Който идва от Амар Мали. Трябва да кажем кой е той, защото не е случайен човек. Директор в Tenhlin Healthcare. Това е компания, която той разработва сложен софтуер за здравеопазване. Те буквално живеят с проблема за сигурността, спазват супер строги регулации, като американската ХИПА, например. Значи човек от кухнята, така да се каже, някой, който всеки ден се бори с дилемата как хем да си иновативен, хем да пазиш данните. Точно. И виждайки българското решение, той пише нещо кратко, но много на място. И какво е то? Balancing innovation with security has been tough in healthcare. This model makes it look achievable. Което превеждаме като балансирането между иновации и сигурност е трудно в здравеопазването. Този модел го кара да изглежда постижимо. Да. На пръв поглед просто учтива оценка. Но е много повече. Добре. Айде да го разнищим това. Какво всъщност го прави толкова важно? Предполагам, че опира до основния проблем на повечето здравни приложения. Именно. Това е сърцето на проблема в HealthTech. За да ползваш AI, някакви умни функции, обикновено какво правиш? Пращаш данните си на сървъри. Което веднага създава риск за поверителността, нали? Огромен риск. Компаниите наливат милиони, за да управляват този риск. Това оскъпява всичко, забавя иновациите. Постоянна борба е. Здраве 360, както подсказва коментарът на Мали, предлага нещо друго. Става дума за архитектурата, нали така? Да, точно там е ключа. Архитектурата им е такава, че данните си остават на 100% на устройството на потребителя. Не мърдат оттам. И как тогава работят AI функциите? Ами AI асистента, умните неща, те работят директно върху телефона. Обработват данните локално, анонимно и само докато е нужно. Аха. Това е подход, който мнозина в индустрията доскоро смятаха за, твърде сложен или дори невъзможен за сериозни AI задачи, без да се жертва нещо скорост, функционалност. И когато Мали, който знае цената на другия подход, казва прави го да изглежда постижимо, това звучи като сериозно признание. Абсолютно. Първо, това е валидация от експерт. От човек, който знае колко е трудно и скъпо да постигнеш този баланс. Разбира се. Второ, думите прави го да изглежда постижимо не са просто браво. Те показват, че решението е елегантно, практично, че са намерили начин да заобиколят фундаментален проблем. Значи позиционира ги като иноватори. И като лидери, да. Показва Здраве 360 не просто като поредното приложение, а като архитект на нов модел, по-етичен, по-сигурен. И факта, че идва от директор на международна компания. Добавя световна тежест, разбира се. Дава международна достоверност на целия проект. Значи този един коментар всъщност действа като лакмус, показва, че Здраве 360 предлага нещо наистина солидно и иновативно за един от най-големите проблеми в хелттек. Точно така. Доказва, че може да имаш и иновация, и сигурност, че не е задължително да избираш. И това е забелязано от хората, които най-добре разбират предизвикателствата. Добре, да обобщим тогава. Ключовия извод е, че коментарът на Амар Мали е силно външно доказателство, потвърждава, че Здраве 360 има технически солидно и иновативно решение за сигурността на данните при AI в здравеопазването. И не става дума само за една функция, а за цял архитектурен подход. И това сигурно има и по-широко значение, отвъд самото приложение. Определено има. Този случай е много показателен за потенциала на българския технологичен сектор като цяло. В какъв смисъл? Показва, че тук в България могат да се раждат решения, които не просто копират световните тенденции, задават нови стандарти. Здраве 360 става пример за българска иновация, която решава глобален проблем. И то елегантно и етично.
Това наистина звучи вдъхновяващо. И ни води до един финален въпрос за размисъл, може би. Да. Ако тук в България може да се намери такова елегантно и отговорно решение за нещо толкова комплексно като AI и поверителността в здравеопазването, какви ли други глобални предизвикателства биха могли да намерят своите иновативни и етични решения, разработени точно тук?